Десетки фермери присъстваха на информационна среща с представители на Министерството на земеделието в Хасково. Стигна се до напрежение, когато на събитието нахлу председателят на Асоциацията на животновъдите Бойко Синапов. С най-голямо нахалство в момента лъжите хората. Казвам, че този стратегически план ще погреме цялото земеделие, не само животновъдите. Цялото земеделие! Така, в знак на протест, недоволните фермери се събраха в Лоето. Според хората, средствата, които са насочени към сектор животновъдство, са намалели два пъти в новия програмен период. За целия животновъден сектор има 63 милиона, за консултантски има 110 милиона. Нормална държава ли сме ние? Заради подбиването на пазара от вносни продукти, към момента производителите търгуват литър мляко за около 90 стотинки. Изкупната цена на млекото, че пада главоломно, без да са паднали никакви други ресурсите, които използваме, фуражи, ток, горива. Не е достатъчно, той дори един лев беше малко зор, гледахме, обаче и пък и на още надолу загиваме. Да се спре изкупуването на да вноса на чуждо мляко за няколко месеца, като имат възможност да вкарват по-ефтино, естествено, че и който иде ще го направи, защото виригите ги притискат. За сравнение, в магазина килограм сирене се търгува между 9 и 20 лева, кашкавала и маслото също достигат рекордни цени, между 20 и 40 лева. Хората недоумяват. Сигурно два пъти по-високи, отколкото във Виена, например. Двойно. Кашкавала и сиренето двойно. Може ли от 9 лева сирене, 18 лева сирене? Хубаво, уж хубаво. Колко да е хубаво? Млеко. И на всеки пише от млеко. Продукция е от млеко. От кой да е? А животновъдите настояват държавата да вземе мерки, за да спаси бранша. Те заплашват с още протести и посочват, че само за година млечните ферми в Хасковско намаляват от над 100 до малко над 40.